Господи, Господи, създаде в места светлина винаги навсякъде, за да се зарцаваме с дух чист и да бъдем с достойно благоразположение тайнство, в което пожелава да бъдем с причастност, чрез Христа нашия народ. Което от особено значение през тази година на вярата. Средствата, които ще бъдат събрани, ще бъдат изразходени за оформяне и озеленяване на страничния двор на църквата, където провеждаме детското лято с децата от Емолията, създаването на една по-красива база, както и за някои неусърдни дейности на Емолията, особено при тези трудни времена. Както вече бях казал, във всяко едно семейство ще бъде подарена една малка книжка, молитвеник, съдържащ важни молитви, макар и много кратки, за различните момента, моменти празнични, ежедневни в нашето семейство. И препоръчвам да бъдат молени от всички събрани заедно от родителите, от децата. Заедно с тези книжки ще получим тази година, по повод на годината на вярата, едно специално писмо, един вид обращение от страна на църквата чрез свещеника за едно задълбочаване на вярата. Аз ви препоръчвам да го предадете особено на тези членове на семейството, които са позабравили за Бог, позабравили за църквата и по този начин сами се решават от един голям дарник, доколкото е възможно да прочитат това писмо. По-късно ще го прочете и по канал Е, на който благодарим за това, че отразява литургиите от нашите юноли и по този начин много възрастни хора особено могат да бъдат съпричастни към служението на църквата. На всички тези, които днес честват имения Седем честит от сърце, нека всички по примера на Свети Иван да живеем задълбочено и да свидетелстваме нашата вяра. Напомням, че сега, малко след завършването на тази литургия, започват благославянето на домовете по улиците Москва, Димитър Димов, Чайка, Ян, Тренусала, Русица, Явор, Бурия и Инден. А тази вечер, след вечерната литургия в 17 часа, започва благославянето на улица Слънчев бряг, Вихър, Герена, Тунджа, Лаза, Добрич, улица Искър. Нека да бъдем всички, които живеем в дома в този кратък момент на молитва и на общение. Господа, бъде с вас!